разминахме, но на кой завой? Бледа луна ме води по пътя мой. Отиде си някъде моя покой. Глухо стана и вълчия вой. Вой на извинението, вой на вината, в любовта. Това ли са правилата? Един обича, а друг го прави за смях. Аз не съм глупака, който чакаше пред тях. С букет в ръка, в дъжд и в сняг. Вечеря на свещи на морския бряг. Но сега вече всичко ми е ясно. Любовта е просто държане на тясно. Колко дни за тебе аз живях, колко мечти за тебе обилях. Живота ме научи да мъда сам. Живея с мисълта, че ти си някъде там. Погледни ме за момент и не ме обвинявай. Чувам гласа и намек за среща, точно в стилей. Как да откажа, като още я обичам? И защял и не щял, след нея тичам. Причах се, че няма да я погледна, но без нея душата ми е бена. С бавна походка и цвете в ръка. И тогава чу гласа и да пее това. По лицето ми се стича виновните сълзи. Разбих ти сърцето, но и в мен. Чия вина, любовта си отива и настъпва тишина. История за влюбени и тяхната раздяла. Как съдбата обища и мен на дявола продава кръстопът. О, чувства и сълзи, наранени сърца и несбъднати мечти. Миговете красиви и спомените им. Всичко се забрави и изчезна яко дим. Последна среща и последни целувки. Последно цвете положено пред нейните обувки. В река на самотата се стичат сълзите на различните хора. Различни са съдбите, едни обичат вечно, други за момент. Доста натъжаваща е този фрагмент. Обичат се и това на всеки е известно. Да са заедно отново, едва ли ще е лесно. Колко